Здравейте! Здравейте! Здравейте, мили деца! Какво имате вие? Ама я виж какво правят тези. Взели? Моята кула. Не, остави ги да плуват. Остави ги да снимам. Мокри ще се. Пускай я вътре. Вижте кулата какво прави. Пази си, Янче, пази си, ги поснимам малко, да видя колко интересно плуват. Видите какво от опашката си, като побързат и пускат балончета. Искам да я взема. Искам да спра вече. Много интересни рибки. Откъде ги имате? От магазина. Скъпи ли са? Да, много. Колко струват? 70 бата и струват колкото е на това цяло да го е с парички. Така ли? Да. А на вас кой ви даде парички? Не знам. Кой ви прати парички от казалото? Не знам. Баба Неда? Да. И кой дядо? Не знам. Ти кой дядо? Дядо, тя баба Неда. Браво. За рождения ден на Яна? Рибка, я пусни да видя как плува. Не. Пусни я да видя как плува. Аз ще я пусна. Давай, пускай. Оставите плуват, оставите плуват. Че те не издържат на суша, нали? Те не могат да плуват. Вижте как обикалите търсят храна. Да. Дали има съдната? А те с какво се хранят стати? Виж, тази твоята цецинка намери нещо на дъното. Да. Човек като намери нещо на дъното и се гмурка. Какво? Семей. Яна, този бега от тебе. Оп, взема нещо черно глътна от дъното. На Яна рибката. На рибката гузна нещо. Я видя кулата на Цеци, какво прави? Стига! Да те плуват като истински, бе, гледай. Ето, изях едно. Но много са гладни, май. Да. Как се казват тези рибки? Моята се казва кула на Яна рибка. Как се казва? На Яна се казва, моята се казва кула на Яна рибка. Ма няма ли някакво име като Немо? Ето и още една храна. Още нещо изяде. Вие с какво ги храните? Не ето тя дето всички. Няма ли сте сложили трошички хляб? Да. Ето и на Яна се наяде. Пак яде. Нека стига повече са плувани. Ето виж сега твоята излезе Яна и си глътна малко въздух. Ела при Яна. Чакай, тя сега ще се върне. Чакай, знаеш какво прави моята кула? Сега тя търси на Яна рибката и се опитва да изяде на Яна рибката. Опитва се да я изяде. Твоята кула лоша ли? Да. Нали знаеш как кулите убиват риби? Оп, нещо изяде пък. Снимай моята. Пак изядох нещо. Много е красива. И пак.